Докарал ли си се скоро със съседи? Не. Те не ме виждат кога да се карам с Ти си постоянно на работа. Няма как да ме засекат. Сега ще кажем няколко думи за тези, които не са постоянно на работа и всъщност се засичат. Повече от 2 години строеж в центъра на София е повод за междусъседски войни. Има ли незаконно строителство на пъпа на столицата и как подялбата на един имот може да доведе до саморазправа? Отговорите потърси Михаела Карабельова. Преди 2 години чужди инвеститори купуват имот, намиращ се на улица Цар Симеон 69 в столицата. Въпреки че по план трябва да се направи преустройство на съществуващата стара сграда, според съсобствениците, инвеститорите направо са започнали нов строеж. Боянка Корнажева е една от тях. Тя и съпругът й твърдят, че никой не е поискал съгласието им и че има изменения в издадения проект. В един момент той вече разруши къщата, построи нова къща, много по-голяма. То се вижда. Без реакция на общината. Напротив, имаше една реакция на общината. Когато ние 6 или колко бяхме от съсобствениците, пишем жалба срещу незаконното строителство и ни отговарят с констативен протокол, че строеж няма. А към тая дата то се вижда... Не с просто око ми на тъмно се вижда. Руслан и Боянка са притеснени от това, че семейното им жилище, намиращо се непосредствено до строежа, е засегнато от ремонтните дейности и същевременно е регистрирано като паметник на културното наследство. Техните, основите, гредите, металните влизат в нашата стена. Това е единична стена. И при къртенето на тяхната къща, зейнаха и дупчища в нашата стена и кой знае защо аз не съм щастлива от това. До момента от Дирекцията за национален строителен контрол са издадени 2 заповеди за спиране на строежа, но Боянка и съпругът й твърдят, че това не е попречило на строителните дейности, които по техни думи се извършват и до днес. Инвеститорите обаче не са на същото мнение и отричат всички твърдения на семейство Корнажеви. Строежа започна преди почти 2 години. След като взехме абсолютно необходимите разрешения от общината за строежи, проектиране и така нататък. Освен това, Самир обясни, че е съгласувал абсолютно всяка стъпка в строителния процес със своите съседи и сподели, че е бил изнудван от Боянка и Руслан. В един момент, не знам на какво разчитат, хората искаха пари. Вид на изнудване. Бяхме много изненадани, когато свършихме абсолютно всичко, което се искаше от нас. Да останем добри комши, добри съседи и така нататък. Те ни изненадват с искане, че искат сума от 50 000 лева, иначе ще идат, ще се облакват в институциите. На въпросът ни, редно ли е да има работници на строежа, след като той е бил спиран с 2 поредни заповеди, господин Харп отговори така. Функционира, имаме работници, защото имаме разрешение от ДНСК да работим по консервация на сградата. Аз ще ви покажа вътре какви били имаме. Заради това, че от 1 година не сме имали достъп до сградата. Какви щети имаме. Ако влезнете само в мезето да видите за какво става въпрос. Съседка също подкрепи думите на Самер. Каква строителна дейност, че нещо е направено? Това не е строителство. Строителство вече не може да се направи, защото то е направено, каквото е направено. Но то не пречи на никого. Аз знам много добре историята, защото просто отдавна е строежа. От ДНСК потвърдиха, че разрешение има и то е издадено с цел да се обезопаси сградата. Въпреки това обаче, от строителния контрол не скриха и нарушенията. Главният архитект, когато издавал заповедта, с която вписва за бележка в разрешението за строеж, не е изискал съгласието от съсобственика на терена, което е нарушение на Закона за устройство на територията. Въпреки намесата на институциите, госпожа Корнажева и съпругът ти твърдят, че живеят в постоянен страх. Те разказаха, че неколкократно са били заплашвани от господин Самер Харп и от служители на строежа. Първото, което ме извади от равновесие, когато въпросният човек ми каза, че ще ме чака, той можел да чака и ще ме чака да ме види как ще плача, когато няма кой да ми гледа децата. Някой ми обяснява какво ще се случи, ако аз не направя нещо. Вече не смея да минавам по определени места. Господин Харп категорично отрече за заплахите и дори каза, че срещу съпругът на госпожа Корнажева е повдигнато обвинение, защото нападнал строител на обекта. Тук на тази тераса беше го нападнал с един стол, удари го по главата, 17 шева. Добре, че имаше работници, иначе щеше да падне и щеше да стане голямата белия.
Резултатът от междусъседските войни е неприятен и за двете страни. Господин Харп сподели, че до момента инвеститорите са претърпели огромни загуби и за това ще се борят за правата си до последно. Не можем да оставим сградата, в която сме хвърляли 1 милион 300 хиляди евро до сега, да се разпадне. Не може. В същото време Боянка и съпругът и Руслан продължават да търсят вина в институциите. От една година тормоза е тотален. Уведомени са всички възможни институции, включително и МРРБ. И само си разменят писма и търсят оправдание за всичко това, защото някой или някои са взели пари. Това е истината. И държава няма.